Дали само чисто психологически очаквания да са получили шанса, че играха лоша шега и това е възможно най-бързо да си върнем нашата форма да игра, защото получи с тази игра, която показахме на турнира, нищо добро не е тя. През целия турнир смятам, че турнира се проведе на доста добро ниво. Сега предстои финала. За нас е първи такъв турнир и доволна съм. Да, доволна съм. За разлика от вчера, днеска започна добре отбора. Получават се някакви спадове в играта и определено в нападения и вчера и днес стрелбите не ни влизаха, лесни отигравания не ги завършвахме и вие видяхте, че ние имаме 27 точки през първото време. Там се получи голямата разлика. Като защита момчетата днес се стараха, допуснахме много грешки, но поне имаше старания. Проблема ни беше на нападенията. Залата може ли да е някакво оправдание, тъй като строителство си свикнали пък тук? Залата няма да търсим сега оправдания, ще търсим причините само в нас. Залата си е зала за всички отбори, така че това не е оправдание. Ако се отразираме от двете два мача, като една обща оценка на представянето на отбора в турнира, все пак кое е преобладаха като впечатление? По-скоро съм притеснен, защото и в четвърт финала начина, по който играхме, не ми хареса, но там се умяхме да го спечелим, но в тези три мача нямаме изигран добър мач. Срива ни е доста голямо.